Здравейте, приятели! Днес ще ви покажем как да се направим автоматична ферма на Майнкрафт. Аз няма да строя, той ще строи, защото аз горе-долу не знам как се прави. Тя каже го за планове. Не, по-добре трябва да е спесен. Той си знае. Само аз ще снимам. Много е лесно за правене. Не. Много е лесно за правене. Лесно. Това е лесно. Не, наистина е лесно. Супер лесно. Чикса. Не, грешка. Сега беше. Да, така. Ох! Много е лесно. Еми. Добре, супер, не сме пак повтаря. Добре, и аз да знам как се прави. Това я ще гледам внимателно. Ето. Пада кактуса и го симате. Кеф. Кое ще кажете? Вижте сега. Примерно аз ще направя на survival. И сега ще ви покажа. Да, и аз ще направя. What the fuck? Ох, ето. Дай. Сега гледайте. Опа, пада. И готово. Ох! Фейл. Това беше автоматична портинга. И да ви е помогнал нашето видео и до скоро!